Това пак. Добре, аз кола да реагирам, мами кажете. Пак ли бе? Сега пак too fast. Ама, напипам ли те? Какъв е този ревърсъл гаден? Абе, мале, аз ви казвам, ще го смачкам. Направо ще го пребия сега. Не бе. Too fast, сериозно. Той знае само там да рита. Само там. Ама... Умире бе, умире бе. Какви са тия мангалски работи? Какво е? Абе, тия баваш ли се бе? От трите пъти нито веднъж, аз да не съм дебил бе, как няма да го оцеля? Стига бе, тая игра... Това не е добре. Ама как е възможно да е too late бе? Кажи ми бе. Как е възможно бе? Яш това бе. Айде де! Защо нищо не му прави? Да, ще го издърпам. Като най-големия бавно развиващ се тип. Да, още веднъж да повторим този път така. Добре. Изтощаваме го лека по лека, ама ревърсалите. Абе, ей! Ще ти плясна един. О, започвам да изпитвам трудности при ставането. Какво? Не! Сигничър е готов, ама финишера не е. Финишера е готов. Добре хора, само трябва да го добутам до въжетата. Ау, готов е. Сега, моля ти се ставай. Мале. С богом. Дай пауърпина. Бум, хора, спечелих. Най-накрая направих финишер и спечелих. Вау. Добре. Най-накрая. Победа. Най-накрая. От кога я чаках тая победа, нямате си на идея. Добре. Добре. Това си искал да видиш. Право на тебе. Така да... Не! Перформанс центъра, фак. Хора, това трябва сега да го изключа. Съжалявам, ама няма кой да се занимава с това. Знам, че е на там колко си време, ама то се пак ми даде точки. Мерси. Добре. Атрибути. Да вдигнеме... Кое? Дайте... Мале, това взима много натам. Така ще го оставя. Плюс, че искам да вдигна... Ето така, Body Durability-то. Всъщност... Не. Я се върни. Нямам пак достатъчно... Agility. Да, искам да вдигна Agility-то, ама не мога на макс. Добре. Все пак почти на макс, няма значение, така ще го оставя. Имам още малко май, 25, добре. Да вдигна малко главата, да ми е по-здрава така. Твърда. Овъррейта ми е 57, изключително малко, като сметнете, че на тия, които са професионалните, им е по 90 и нещо. Мали играме срещу някакъв красавец.
Да видим обаче това дали е толкова добър, колкото е красив. Надявам се да не е. Така, започваме. Мали изглеждаше по-малък на картинката. Айде днем. В този моя е бавно развиваш с това дърпане, че се ви кажа. Еми не, няма да вкарам демидж. Добре. Краката сме започнали. Краката, дай сега малко честа. Лека по лека. Не. Къде? Никъде не го видях. Защо? Не, видях го на последния момент. Чакай бе. Тук аз съм господаря. Фак. Как? Абе. Я това. Я ще ми писна вече да се занимавам. Абе, я лягай. Кой ти е дал право да ставаш? Ами кажи, кой ти е дал право да ставаш, а? Малко слава. Добре. Това е чистка сме да ми направи върсъл. Още един. Абе. Я не пипай там. Май това каква брадичка има иначе. Еми не. Давай, така точно. Давай. Добре. Хвана го. Лягай. Бум. Бум. Абе. Казах ти бе. Лягай. Когато ти кажа, тогава ще станеш. Ти пък си много нагъл. Добре. Лягай отново. О, господи, уморих се. Трябва да вдигна малко повече издържливостта на играча, че много се бързо уморява. Еми, вече ставаш за консерва, само да ти кажа. За нищо друго не мога да бъдеш използван. Скоро стигни, че е готов. Ама... Казах ти бе, когато ти разреша, тогава ще ставаш. Без разрешение нищо не искам да правиш, чули? Еми даже... О, ревърсъл. What the fuck? О, too late. Това ще заболи. Добре, той... Абе, не! Можех да го смачкам, ако му бях избял и това. Чакай бе. Не. Той ми прави... Добре, защо ботовете са направени толкова пъти да правят и върсалите? Аз... То кога ще го направя? Опа, обаче вижте за какво идва време след малко. Той е почти мъртъв. Не знам изобщо как движи. Лягай! Един от последните пъти. Скоро няма да станеш. О, не! Моля ти се, пич, ставай! Пази се, бе, съдя! Too late.
Ох! Мале, това беше много трудно. Поне за мене. Че съм много зле в тия. Какво? И на този сигничъра му е готов. Фак. Има и финишър. Господи, как го направиха, ма защо така ми дропва FPS-а, бе? Мале, не трябва да му позволявам. Бързо, бе! Ама FPS-а ме много дразни. Мале, казах, че не трябва! Мале, казах ти, че не трябва, моля ти се, лягай! Не, ревърсъл! Защо, бе? Too late. Това е лошо. Мале! Too fast. Много лошо. Too late. Край. Моля ти се! Аз ако чакаш и ми кажи! Мог да му направя сигничъра. Too late. Всичко отиде на кино. Айде! Не се сивай! Моля ти се, ставай! Браточка! Браво! Бори се! Добре! И! Вижте какво е готово. Ей сега! Не! Ей сега ще приключа. Моля ти само, не ме прекъсвай. Моля ти се. Ставай, приятел. Айде ще пробвам пин. Така, пръв трябва да стана. Финишера ми се показа, ама... Пак ми се показа.